Не знам за другото, просто знам, че съм гладен на куче вече. Часа е приблизително 10, станал съм в 7. И в момента е време да направим закуската най-накрая. Така, здравейте! Най-накрая мога да кажа здравейте YouTube и добре дошли в новото видео. Днес правим Refeed Day. Както видяхте, всичко това в момента, което се случи първите няколко минути от клипа, това е моята така сутрешна рутина. Днеска сме 3,5 седмици от състезанието ми, което ще бъде в Бирмингам, Арнолд Класик, може би е второто най-така голямо състезание в света след Мистър Олимпия. Съответно има и Pro Qualifier при него, има и Pro Show. Аз ще играя естествено в Pro Qualifier с цел да взема Pro картата. Та, това, което видяхте сутринта е как се приготвям закуската, суплементацията, която пия, след като стана, изпих си кафето. Та какво правя? Сутрин, като стана първата работа, нали, след като се измия и така нататък, е да се направя моето микши от добавки, като слагам 250 мл някъде вода, към която добавям ябълков оцет, добавям 10 грама глутамин, 10 грама креатин, една доза колаген. Всичко на Genius Nutrition, както знаете, доза колаген добавям и всъщност това е всичко под формата. И цитрулин, добавям 6 грама цитрулин. След което си изпивам тетрито. Тая седмица, всъщност днеска, беше последният ден, в който вземам тетри и отутре го спирам официално. Клембутерол, който ще го държа още една седмица. Да, другото са Туринабол имам 30 мг и общо взето това е, което пия сутринта. В кафето, черно кафе, добавям си малко кокосово мляко, понеже нямаше падемово и кокосовото е с 20 калории на 100 мл, слагам около 50-60 мл слагам от него, което е нищо. И Flavor Drops, Stevia Drops по-точно, които са с вкус черен шоколад, се добавям за да ми вкусяват кафето. Малко по-лек подсладител, на мен ми третира така добре корема и затова го използвам него. Закуската ми е следната. Това е първото хранене след кардио. Това, което видяхте в залата, беше 45 минути кардио. Направих 100 бройки за корем, повдиган на крака от вис, 4 серии по 25. Оттам направих глутеус ритници и адуктори разтваряне. Глутеуса направих 8 серии на ритниците и на машината направих 5 серии, 6. Всичко е около 20-25 повторения. И
направих вакуум, 10 серии по 15-20 секунди задържане на вакуум, след което направих стреч, всъщност направих стреч докато правя вакуума, и общо взето в момента е 10 без 15, в залата бях в 8 часа точно, така че около час и половина ми беше цялата тренировка сутрин. Днеска имам две кардиота, това беше сутрешното, като следващото ще бъде в късния следобед, предполагам, около 4-5, където ще имам още 40 минути кардио. Днеска, както казах, е Refeed Day, това е хранене номер 1. Това, което видяхте сутринта, реших да се направя закуската на палачинки. Първото ми хранене е 180 грама овес и доза протеин, като в момента използвам този хидроизолат на Genius Nutrition. Защо използвам хидроизолат? Малко по-скъп е от изолата, малко по-скъп е също, нали, от нормалния суроватъчен протеин и се освоява адски бързо. А на мен в момента не искам да имам излишни подувания в корема и раздразнения, така че гледам да освоявам храната колкото се може по-бързо. И общо взето затова използвам този хидроизолат. Вкусът, между другото, е много хубав. Шоколад е, обаче специално съм забелязал на кримов райс, като го направя, става като пудинг и изобщо фъдж брауни се е едно някакъв вкус, много приятен вкус. Та да, това ми е закуската, след което след 3 часа след нея ще имам следващото хранене. Към закуската имам една чаша 500 мл вода, в която има около 50-100 мл лимон сок. По време на тренировка изпих 1 литър вода, сутринта около 300-400 мл, така че до сега горе-долу са 2 литра вода, като пия доста вода. И добавките в момента, които ще пия с това хранене, не съм ги взял, но съм си ги сложил в чашката, е след тренировка ашваганда за кортизол контрола, да се контролирам кортизола, малко да спадне след кардиото. Другото, което ще пия, е калций, 100 мг. Магнези, също така имам да пия този комплекс Elite Pack на Genius Nutrition. Взех си къса пакетчета вътре. Има също всичко, много витамини. Има и едно желе омега 3 към него. Другото, което добавям към това хранене, е ензими. В момента пия ензими, понеже, както казах, искам да освоявам храната колкото се може по-добре, да нямам излишни подувания и раздразнения на корема, понеже коремната област е много важна в културизма. И също така, това друго, което пия, е пробиотик. Всяка сутрин и преди лягане пия по един пробиотик, като си вземам не Марков, вземам се от аптеката. Малко е скъпичък, но е възможно най-концентрирания, който може да се намери. И, както казах, коремната област е много важна, да задържите така, да я задържите стегната, да не е разпусната, да няма раздути кореми на сцената. За мен специално това е много важно, затова правя вакуум, затова правя и корем и така нататък. Та, в момента наистина умирам от глад, ще започвам да го ям това хранене, ще го изям и ще се върнем малко по-късно да се поговорим за някои неща. Или ще се върнем направо на хранене номер 2. Днеска се чувствам една идея по-добре, въпреки че намалява време за съзнанието. Аз знаех, че така ще стане, така го бяхме преценили с треньора ми, или по-точно така той го беше преценил, че зора ще ми е реално тази седмица и още една седмица ще ми е зора. И когато съм на 2 седмици преди състезанието, около 10-на дена, като стана 15, вече ще ми е една идея по-лесно, като ще сме изчистили възможно почти всички подкожни мазнини. В момента съм адски релефен вече, но има още да се изчисти малко. Но днес като позирах в залата, понеже също и позирах сутринта, но него не го снимах, защото не искам да се показвам физиката в момента. Ще я покажа може би след седмица и нещо. Та, като позирах, наистина видях детайли, които не съм виждал преди. И се зарадвах много от това, което видях. И да, в момента наистина не искам да говоря повече, искам да се насладя на закуската, палачинки. И да, общо след това е наистина, хора. И ще се върня по-късно, когато закуся. И ще се видим после. Така, в момента ще сготвя хранене номер 2.
Всъщност има още време докато ям, но просто то ще бъде грис. Аз, както знаете, обичам да си ям грис със студен, както съм казвал, защото става по-като пудинг за мене и ми харесва повече. Та, храня номер 2 ще се състои от 125 грама грис, оризов и половин доза хидроизолат отново на Genius Nutrition. Защо половин доза? Защото реално днеска, понеже имам висок въглехидратен ден, намаляме белтъчините и реално белтъчините ги държим по-ниски. Ненужни са. След това ще имам пак 3 дена ниски, средни въглехидрати и тогава вдигам белтъчините. В този път разликата е, че мисля да се сготвя гриса на котлона, а не в микроволновата. Услужих малко повече. 125 грама грис. За съжаление не можах да снимам храненето, но аз ви го показах по-рано какво е. Cream of rice с половин доза протеини. В момента отивам на солариум. Защо не можах да снимам храненето? Причината е много проста. Батерията на фотоапарата им падна. Понеже снимах и друг клип и явно там се източи. Но в момента е зареден и ще довърши този ден. Сега отивам на солариум и после ще трябва да ям хранение номер 3, но може да мина през два магазина, ще видя, зависи как съм с времето. И да, ще се включа. Хранение номер 3. Имаме 140 грама суров ориз, 125 грама пилешко и около 20-30 грама лук. Никаква работа не свърших. Технополис не ми свърши работа, която исках. Солариума беше затворен, защото е неделя и общо взето да, излязох за нищо. Но в момента съм гладен и трябва да ям табаско. Това е да ultimate hack. Сос без калории, изцяло направен от литичушки. И този сос използвам аз, когато съм в подготовка. Аз съм фен на лютото. Всъщност този. И намерих още един, подобен на него. Този има малко калории, но са 23 калории, което пак не е нищо. На 100 грама, той целият е 100 грама, аз използвам около 5-6 грама на хранене, което е, да, нищо. Ако се чуди защо ориза ми е жълт, това е защото слагам куркума, придава хубав аромат, вкус. И да, това е хранене номер 3. Ще го изям и след 2 часа, 2 часа и половина трябва да отида да направя следващото си кардио. И общо взето това е за днеска. В момента да обработвам един клип. Нямам друга работа. В момента само си почивам, наближава състезанието и съм се затворил в едно сиво, еднакво ежедневие. И общо взето, да, така стоят нещата. Идва такъв период от състезанието, от подготовката, когато трябва да го правя. Онлайн коучинга ми върви. Прегледал съм момчетата днес, имам да коригирам още няколко неща. Обработил съм едно видео и общото взето съм доволен от деня си. Време е само да се почувам сега и после кардио да направя. И после пак да се почувам и да ям. Да, това е хранене номер 3. Ще се върнем, когато е време за кардио, или на хранене номер 4 след кардиото. Сега е време да се насладим на това нещо. Не знам дали искате да гледам как ям на камера, обаче аз гледам да си почивам и да гледам нещо докато аз ям. И затова не снимам, за което се извинявам.
Така, здравейте, много набързо, понеже не съм добре, лошо ми е малко. Сега свърших второто кардио, падна ми кръвната захар и е време да ям. Това, което имам за ядене е 125 грама грис, оризов с половин доза протеин отново, но ще го почвам веднага, понеже съм себе прежълтял. Както казах, падна ми кръвната захар и трябва да хапна нещо. Така че да, ще се включа по-късно да се поговорим малко. Сега трябва да не съдям. Живите мъртви, тук сме! Станах свидетели на това как ми падна кръвната захар, съответно ми стана лошо, трябваше да вкарам въглехидрат, колкото се може по-бързо. След като вкарах се оправих. Между другото може чу някакъв звук, обаче съм пуснал пералната, тя е точно под камерата, но няма значение. В момента ям хранене номер 5, 2 часа след хранене номер 4 и след това имам хранене номер 6, което ще го направя към 11 часа, в момента е 8:30. Хранене номер 5 се състои отново от ориз, 140 грама ориз и 125 грама пилешко месо. Пак съм добавил малко лук за вкус, около 20-30 грама. Двата люти соса и този път ще добавя малко този кетчуп, който е без калории. Има всъщност 34 калории на 100 мл, обаче аз добавям със себе малко, може би просто е така. За вкус малко, това са не повече от 20 грама. И имам една чаша с лимон, лимонен сок, вода. И това е за това хранене. Сега ще го изявам и към него ще добавя храносмилателни ензими, понеже е малко по-така голямо. На по-големите хранения се добавям храносмилателни ензими. И ще се върнем на хранене номер 6, което ще е реално храненето преди лягане. И да завършим този Refeed Day. В момента приготвям последното хранене за деня. Спанак и 6 яйца с 5 жълтъка. Просто правя го на тиган. Правя си омлет. Спанак, колко слага в една шепа. В случая мога да го сложа на целия, той не е много. И общо взето ще сложа малко лук. И така ще завърши този Full Day of Eating. Сега ще снимам отблизо какво се случва. Това е финалният продукт. Тук имаме спанак, лук, 6 цели яйца, от които 5 жълтъка, т.е. 5 цели яйца и 1 белтък, кетчуп и табаско сос естествено. И общото взето това е последното хранене за деня. И така завършва моя Full Day of Eating. Сега е време да изям това хранене и вече да лягам да спя, понеже съм адски уморен и е време за сън. Сутринта пак ще ставам рано. Утре имам ден за крака и утре е тежък ден, така че искам да се наспя добре. Това е. Добавката, която пих преди сън е Hurex Genius Nutrition. Много хубава добавка. Има габа, тианин, валериан, магнези вътре. Мелатонин като цяло спа като къпан от нея и съм доволен от качеството. Съответно, наистина много добре заспивам. И
получавам хубав дълбок сън. Вече съм наистина много уморен в края на деня. Надявам се да ви е харесало, да сте получили горе-долу представа как правя аз рефит, като няма захари и глупости, всичко е чиста храна. И от другата седмица храната ми пада, защото наближава състезанието. Формата се подобрява, бузите изчезват. Благодаря ви за гледането. Харесайте клипа, споделете с приятели, коментирайте за алгоритъма. Така ми помагате и на мен. И ще се видим в следващия клип.